че Бог освобождава добри неща. И не говорим само за пророческото служение, говорим за други неща. Но основната тема е за пророческото служение. Не се надявам да завършим говорейки за пророческото съзнание на Христос и тази дума, че Бог желая всички ние да имаме пророческо съзнание за нещата в живота. Някой може да каже, да имаме божествена интуиция, няма да го споря. Но в духа си да усещаме и да разбираме всичко това, което ни заобикаля. Хората, с които се срещаме, вижте, когато човек има пророческо съзнание, той може да чуе едни неща по новините, но Бог да му дава да разбира други. Може да говорите с човека, но всъщност Бог да ви разкрие какво има вътре в сърцето на човека. Аз вярвам, че част от пророческото знание е съзнание, което и църквата в България има, че България няма да продължи да бъде все на дъното на всичко. А Бог издига вече България. И много неща се променят за много по-добро. Ние винаги ще изповядаме и молитвата ни ще бъде, че България няма да бъде. У нас в България, която непрекъснато е заклеймявана този и този, дори християни е проклинат, може да не, директно да не е, но самите негативни думи казани отекват много, по много неприятен начин в духовния свят. Добрата изповед, която трябва да държим за България, че България се променя, че Бог чува молитвите ни, че ние, които живеем на територията на тази държава, на тази страна, няма да живеем по начина, по който сме живяли преди. И няма да гледаме другите как живеят, но другите ще гледат нас как живеем. И не от гордост, а защото Бог е чул молитвите ни толкова години за България, толкова години. А Бог е видял сърцето ни. Бог е чул викът ни. Бог е видял смирението в поста ни за България. И аз няма да спра да вярвам, че България ще бъде най-прекрасното място за живота. Амин. Не само в Европа, и по целия свят. Амин. И колкото да има някой, който да не вярва, дори християни, аз го вярвам. Мен Библията не ми дава друго да вярвам. Срещите с Бога не ти дават да вярваш в злото, а в силата на Божията праведност, на Божията благодат. Никъде Бог не казва, бъди умнил, отчаян, депресиран, бъди нихилист. Никъде Бог не казва, прокълни дните си. Напротив, Бог казва да благославяме. Молитвите ни да бъдат опора на тези, които управляват. Така. Говорихме за пророческото съзнание на Исус относно хората. Това, че той може да види сърцата на хората. Той може да види хората изцелени преди. Дори да не е нужно да бъде при тях. Често казвам, мисля, че във втората част за пророческото съзнание относно него самия не сме говорили, нали? И се спомняте. Исус знаеше, че трябва да изпълни писанията. Ти знаеш ли, че трябва да извържиш пътя си пред Бога? Имаш ли пророческо съзнание за това? Че за теб няма друг път, освен да извървиш пътя си и да изживее съдбата си, която имаш от Бога.
Лука 22, 37. Лука 22, 37. Това, което казвам за Исус, би трябвало да важи и за нас. Може би без последната точка, защото Исус знаеше какво ще стане с Иерусалим. Но пък Бог ти е дал книгата на Даниил, дал ти е книгата на Откровение и някои други глави от други книги, за да ти покаже бъдещето. Може би като кажа бъдещето, искам да кажа следното. Айде това да прочета и да дадам да си загубя мисълта. Защото ви казвам, че трябва да се изпълни в мене и това писание. Исус казва, не само ще ме видите на тази земя, да изцелявам болни, да освобождавам вързани, да благовестявам добрата Господна година, да утешавам на скърбените. Но ще видите и друго. И към беззаконец се биде причислен, защото писаното за мене наближава към своето изпълнение. Тоест, че Исус ще бъде причислен към престъпниците. Ще бъде обявен за престъпник, без да е престъпник. Ще бъде съден като такъв, без да е такъв. Някой ще каже, брат, аз нямам съзнание дали ще бъда мъченик за Бога. Но трябва да знаеш, че трябва да извържиш пътя си до край. Няма венец накрая, ако не извържиш пътя си до край. Трябва да стигнеш финала на игрището. Бог казва, трябва да тичаш и да стигнеш финала. Така казва и към Тимотея, между другото. Да бягаш, да бягаш, да бягаш и да стигнеш края. Имате ли съзнание за живота си пред Бога? Че през каквото и да минете, трябва да останете Божи. Имате ли съзнание, че не всичко в живота ви ще бъде по мед и масло? И че през много скърби трябва да мине всеки от нас, за да влезе в Божието царство? Наясно ли сме, че трябва усилие, за да влезеш в Божието царство? И то, някой ще каже, а Бог дава благодат. Бог дава благодат. Но когато види усилие от наша страна също. Тези, които просто се отпуснали и чакат благодата на Бога да свърши всичко, нищо няма да стане в живота. За някои, колкото е тъжно да е, благодата е просто Бог ма бута към финала. Не ти трябва да тичаш, а Бог ще дава силата да тичаш още по-силно. Но ти си този, който трябва да се затичаш. А не Бог да прави краката ти да тичат. Като един брат на времето. Стоеш на място и казва, той Бог да ни прати хората, той да ни прати, той да ни прати и да ни тръгнат така работите. Ами викам, няма да стане, ако ти не си да търсиш. Няма как да се случи. И така нищо не се случи. Защото той чакаше Бог да свърши всичко. Мотиката сама да копае. Ако има начин парите в касата самите и хората, да, парите сами да си ги връща, той само да гледа отстрани. Ако може и това, ами не може. Исус знаеше, че ще бъде предаден. Ви наясно сте, че ще бъдете предавани от хора. Дори ще бъдете предавани от някой, който може да каже, че и вярваш. Може. Марк 14:18. Това, което казвам за Исус, казвам го и на нас, и на всички нас. Ще да казвам нещо за бъдещето, но айде. Да го казвам, ще го казвам. Така, епидемията много добрия смисъл стигна духовните хора. Войната наблизо стигна духовните хора. Но грабването няма да е когато външни обстоятелства карат духовните хора да се стягат. Грабването ще дойде, когато е толкова спокойно,
когато всичко на борсата е спокойно, когато е мир и безопасност, и тогава Тамаса ти качили заплатата с еди колко си процента, има по-добра социална политика, сега покрай епидемията на резоновите дупки се затвориха, нещата в климата се подобрят, ще кажеш, всичко отива много добре. И тогава ще бъде грабването. Грабването ще дойде и ще бъде много изненадващо за всички, които са се успокоили. В момента всичко е тихо и кротко, сега няма да е. Когато всички казват сега, няма да е сега точно момент, точно тогава ще. Да ни пропусне някой от нас. И когато седяха на трапезата и ядяха в най-необичайното време, Исус рече, представя си, тъмам вече така им върви апетита. Всичко толкова е хубаво. Ето виждаш ли, даже тук ще говорите в този стих, това като казвам. Истина ви казвам, един от вас, който яде с мен, ще ме предаде. О, чакай, заседна ми. Забелязали сте кога са идвали лоши новини в живота ви? Когато някак си такова едно приспивно чувство, така леко ме фанало всичко, тук добре, всичко добре. И точно тогава идват някакви лоши новини. Че даже има хора, когато стане пък най-лошото, то пък се случи зима или нещо, когато поне как можа да умре, каза, при минус 15? Що не чака малко с това проблемто така да? Да идентифицираме нашите предатели или приятели или предатели не е много трудно, нали? А Исус и това знаеш. Ама и ви знаете кой ме предал, мая. Пускайте по едно хода, знаете, какво ме предава. Матей 26-25. Абе защо Исус не ги каза, като ходеха по пътя, кой ще го предава? Защо точно като... Защото Бог не съобразява с хора. И Той очаква Божиите хора да са готови за всичко по всяко време. Дори в армията бяха леко милостиви. Така намекваха кога да очакваме евентуално бойна тревога. Но имайте предвид, че ако се случваше бойна тревога, точно когато не очакваме. Някои така щяха да бъдат заварени, че даже нямаше да могат да се включат. Но дори офицерите имаха милост. Така да намекна така, в кой диапазон от време да внимаваме. Обаче при Бога няма такива работи. Да, сме готови. Дори когато идват лоши новини, да не сме отчудени, да не сме обезверени, да не сме оплашени, но сърцето да ни бъде готово да посреща обстоятелства, да воюва срещу тях и да побеждава. Амин. Като казвам обстоятелства, имаме предвид и врагове в тези обстоятелства. Трябва да си готов по всяко време. Както се наложи петък, спешна молитва веднага да застанеш също. Да застанеш също най-ужасни неща. Трябва да си готов. Не трябва сърцето ти да се отпуска. Не си избирайте мисли, които ви разтварват. Дръжте мисли, които ви държат близо до Бога. Аз ви казвам такива и такива, но мислите ви да ви държат близо до този, който дава сила. Дръж сърцето си близо до Божието сърце, за да може да издържа. За да може да вярва, за да може да издържа. Матей 26-25, да. Юда, който го предаде, по-отговор рече,
да не съм аз учителю. Исус каза, ти рече. Ти сам си го каза. Исус знаеше, че смъртта му неизбежна. Не казвам, че всеки ще му бъде убит заради Бога, но наясно ли сме, че ще има периоди, в които ще бъдем отхвърляни, иронизирани, подигравани, а някои може и преследване да бъдем. Някои казват, но то комунизма мина, а времето на преследване мина. Вижте, тук пред няколко години, когато се промениха някои закони в Америка, пастори бяха преследвани за това, че не искаха да сключат бракове между хора от един пол. Биваха глобявани, затваряни и всяка дори в самата уж най-демократична уж държава на света. Или една от най-демократична. Не е необходимо да бъде комунизъм, за да бъде християнин преследван. Някои се мислят само комунизма, преследваха. Да не се заблуждава никой сърцето си. Няма управление светско, което да застрахова християните, да каже, с вас сме, няма да ме закачам и на вас само за вас ще правим най-доброто. Матей 16:21. Може би не е необходимо всички стихове да четем, но айде другите няма да ги четем, поне само това да погледнем. От тогава Исус почна да известява на учениците си, че трябва да отиде в Йерусалим и много да пострада. Тук е, извинявам се, хубаво, може би малко по-нагоре да погледнем. Да го погледнем това слово. От кога? От тогава. Трябва да обръщате внимание на всеки момент. Какво значи от тогава? Това е главата, където е говорил за краса на фарисеите. Това е момента, в който той попита, според както казват хората, кой съм аз. И след като Петър каза, че има откровение, че Исус е Господ, че Исус е Божия син, от тогава, откакто те разбраха, че той е Божия син, той започна да говори за спорта си. Тоест, той започна да говори за себе си като в ролята на човешки син. Но трябва да пострадам. Виждате ли, точно когато всички много са радвали, че Бог е разкрил на тях, не Петър в частност, че той е Божия син, той е казал да знаете, че Божия син. Започва да ги приготвя за това, че Исус ще умре. Някой ще каже, брат, да не би Исус да има нещо против радостта на Божиите хора. Защо като че ли в момента, в който така ги хвани радостта, и точно така Исус сякаш попарва нещо в тях. Трябва да правим разлика между радостта в Бога и радостта от това, че нещо хубаво се е случило в живота ни. Радостта в Бога е радост въпреки обстоятелствата. Светската радост е свързана с това, случва се нещо хубаво, радва се. Не се случва нищо хубаво, не се радва. Не, при Бога не е така. При Бога Божите хора се радват независимо какво е. И ние всичките сме много добър пример, как когато всичко най-лошо се стваря в живота, ние всички да виждат колко сме радостни. Не е ли да е? Защо е? И за теб не е тема, за мен е тая. Как ще бъде? Както казва Бог или както казва този брат? Как да бъде? Както казва Бог, така да бъде. Амин.
Амин. Да минава радостта святела. Няма ли амин? Няма ли брат амин? Няма. Добре. Исус знаеше, че трябва да умре в Йерусалим. Брат не знам къде ще умре. Той знае, че бъде погребан за 3 дни. Той знае, че ще бъде възкресен от мъртвите. Той обеща да се върне. Имаш ли разбиране Исус за собствената си съдба? Ти имаш ли подобни виждания за своята съдба? Някой ще каже, брат, толкова детайлно няма. Но поне знаеш, че трябва да свършиш пътя, нали? Знаеш, че ще бъдеш предаван. Знаеш, знаеш. Знаеш, че ще бъдеш мразен. Ако мислите, че света не обича, ние не обича. Той обича само своите си. Този, който не обича, е Бог. Обаче Исус имаше пророческо разбиране и съзнание не само за живота си, не само за хората. Той имаше за своите най-близки хора, за своите ученици. Дали тези, които служат, така каква е думата след главен лидер на Йехова дома, добре, тези, които отговарят за църквите, те имат ли разбиране, като погледнат хората в църквата, наясно ли са кои са ученици, кои не са? Наясно ли са този ученик, какъв потенциал има, как ще се развие? Според вас, тези, които отговарят за църквите, виждат ли го това или не го виждат? Мали, толкова ще долу сложи въпрос за вам. Те виждат, ама не искат да ви кажат. Така. Един от най-интересните случаи, може би словно. Евангелие на Иван 1.48. Исус видя Натанаил или Бартоломей под смокиновото дърво. Той го видя точно къде стои преди да се срещнат. Иоанн 1.48. И после като ти наблизо 42 ще погледнем. Натанаил му каза, откъде ме познаваш? Исус в отговор му рече, преди да ти повика Филип, видяхте като беше под смокината. Той се съсваше вече видение. Къде е бил? А 42 стих на същата. Като го заведе при Исуса, Исус се вгледа в него, погледна от Петър, ученика, бъдещи ученик. И рече, ти си Симон, син Йонов, ти ще се наричаш Кифа, което значи Петър, нали, което значи Канара. Исус направо видя живота му. Той беше ли в момента Канара? Не. Исус предрече, че той ще се отрече от него. Така ли стана? Така стана. И колко много други такива неща. Да не казвам за самата Господна трапеза. Но има един много интересен момент. Исус видя през какво ще минат учениците, когато Исус биде предаден. Лука 22.31. Знаете ли кое прави впечатление, понеже си говоря за ученици? Че начинът, по който ви преживявахте първите изпитания в живота си, беше по един начин. Но сега виждам част от вас пораснане. И когато сега идват изпитания, виждам, че издържате това не много. Вие не сте същи хора, които бяхте преди.
началото имаше моменти така на огъване, имаше прокрадваха се съмнения, но сега част от вас са така здраво пораснали. И всяко следващо изпитание, трудност, тест, борба, виждам, че ви прави по-силни. И ако преди сте имам нужда някой да ме подкрепя, то не че хубаво да ви се подкрепя взаимно, виждам, че част от вас вече имат силни молитви, силна вяра. И ако не е нещо много специфично, виждам, че част от вас се справят сами. И се слъп с Бога, което е показан и много сериозен растеж в една сериозна част от християните в църква. Вие не сте същите, каквито бяхте преди година. И няма да бъдете същите. Няма. Никога. Началото може да било трудно, но сега, с Божията, вече сте се научили да вярвате, научили сте как да изпросвате Божията благодат в живота си. И просто местите планини. Коя планина, бе, брат? Ами има 30 няколко планини, България са една 6 месец. И рече Господ: Симоне, Симоне, ето Сатана ви изиска всички, за да ви пресея като жито. Те дори не знаеха, че малко по-късно нещо ще стане вътре. Ще има голяма опозиция срещу вярата. Имаха ли съмнение какво ще стане с Исус? Има. Трябваше ли време да се съвземат? Трябваше време. Беше ли голяма сатанинската атака срещу вярата на учениците? Беше много силна. Ама и вие сте имали такива моменти? Някои от вас имали моменти, които направо и ми е идело в началото да се откажат от вярата в Бога, но сте устояли. Сега вече ние ви минаваме през ума такова нещо. Но в началото е възможно да се прокрадвали сами така. Ей, Бог с мене или не с мене? Ще ме помогне ли? Няма ли да ми помогне? Ама Божието Слово истина ли не е истина? Божието Слово е истина. И вие сте свидетели, че Бог е верен. Вие сте свидетели, че Бог е добър. Вие сте го преживяли. Преминали сте. И като си спомните предните събития в живота ви. И сега, когато идват следващите бури, вие знаете, че устоите. Защо? Защото Той е с вас през всичките дни до свършека на века. Имате тази увереност. Познали сте от опит Божията грижа. Познали сте от опит Божията воля. Сега не иска дявола, не може да ме пресее. Защото ви пораснахте. Минахте критичния период. Имате духовен имунитет. И нали сте образ от първите 3 години вече имате изграден духовен имунитет. Мина. Да. Дори Исус, спомняте ли, Той предсказва дори смъртта на Петър? Помните ли това? Каза, дружето е опасно, нали? И като каза това Исус, Той каза, каква смърт ще умре. Така. Исус имаше разбиране и за Божието царство. Смятам, че това е много важно за всеки един от вас. Да има пророческо разбиране за Божието царство. Ще кажеш, какво разбиране да има за царството на Бога? Аз в Него ли съм? Не съм ли в Него? Къде съм? Християните имат ли разбиране за измерението, сегашното измерение на Божието царство? Божието царство сега е невидимо между нас. То е невидимо за... Ние не го виждаме. Но след като Бог живее вътре в теб, то царството на Бога е в теб. Но по отношение всички останали хора, то е невидимо. Имаме ли разбиране за това? Че когато проповядваш Словото и си свидетел за Христос и хората вярват, това царство се разширява. Това е невидимо за невярващите,
но то е видимо за вярващите. Ще дойде време, когато това цялото ще бъде видимо. Когато Исус 1000 години царува, всички ще го верят. И няма да има съмнение за никой, кой е царя, кой е царството, какви са законите. Няма да има никакво двусмислие или не. Ще бъде съвсем ясно. Матей 10:7. Това са сериозни неща. Дори, вижте, ние живеем в този свят, но Божия свят трябва да бъде по-видим за теб и за мен, отколкото този свят. Ние да се оглеждаме в света, да кажем, има ли света покварен, развратен, такъв бил, накъв бил. Гледаш го, гневи се вътре себе си, измъчваш се, а не спреш духовния си поглед върху Божията реалност в твоя живот, Божията сила в твоя живот. Не кажеш, Господи, ти може, ти искаш и можеш да направиш випики неща чрез мене. Да си наясно, че можеш да повлияваш на хора, ситуации и обстоятелства, да си наясно с това, да имаш това разбиране в себе си. А не само да се чухкаш и да кажеш, то света, Боже, колко е пропаднал, колко е пропаднал. И колко по-пропаднал ще стане, като му кажеш, че е пропаднал, колко по-пропаднал ще стане. След като и вярващите почнат да кажат, то света. В каква позиция вижда себе си? Виждаш ли себе си като Давид на Филистимците или как се виждаш? Или виждаш само Филистимците? Християните някога забравят да се слагат в картините на Бога. Забравят да се сложат намерението на Бога. Те говорят за себе си. Тук има хора българисти, филолози и всякакви. Даже не в трето лице. Ами ти се слагат някакво толкова далеч на всичко това. Християни от устата, когато така и нещата звучат от устата, като говорят за света, говорят като че ли за най-близкото нещо, като че ли за като за собствения си дом. Обаче като говорят за Бога и възможностите на Бога, говорят като нещо толкова далечно, толкова абстрактно, като че ли някакъв футуристичен филм, тук филм от бъдещето, нещо, фентази и всякакви. Света на Бога е нещо далечно. Той е толкова реално, толкова естествено, толкова могъщо. Ти къде се виждаш? Какво мислиш за себе си? Или си казваш като тази стара песен. Окая нас грешни, ни цвета ме искам, ни Бог. Матей 13 глава, 28 до 33 стих, още малко. Да видим бъдещото измерение на Царството Божие. Брат, ни със сегашното не мога да се оправим ти за бъдещето. Той им каза, някой ни приятел е сторил това, а слугите му казаха, като е тъй, искаш ли да идем да го оплевим? А той каза, не искам да не би като плевите плевежите да изкупите заедно с тях и житото. Оставете да растат и двете заедно до жетва. Във време на жетва ще река на жетварите, ангелите.
съберете първо плевелите и вържете ги на снопове за изкаране, а житото преберете в житницата. Друга притча, до кой ще казвам? Друга притча предложи, казвайки: Небесното царство прилича на сина полузърно, което човек взе и го посяда на нивата си, което наистина е по-малко от всичките семена, но когато порасне или порасте, е по-голямо от злаковете и става дърво. Така, защото небесните птици дохождат и се послоняват под поклончетата му. И следващото стихче, 33-та. Друга притча каза: Небесното царство прилича на квас, който една жена взе. И това е много силно за бъдещето. Виждате? Докъде кисна всичкото. Обикновено тази притча е свързана с нас самите, с времето на новорождението, времето, в което Бог ни вземе при себе си. Но тази притча трябва да е свързана и с видимото измерение на Божието царство. Малко, невидимо, става голямо. Същото и за седаповото, предната притча. Аз много съм разсъждал обаче по първата притча, която четох. Мислих при кое обстоятелство е възможно жатварите първо да хвана плевелите, после житото. Единственото време, което съвпада като описание, е малко след края на 1000-та година. Когато Сатана ще бъде пуснал за малко. Само то съвпада. Никакви други събития не съвпадат. Пред всички други събития Бог първо прибира житото. Обаче, при този случай първо се прибират плевелите. Пред никой друг. Като искате, разсъздавайте във вашето, прочетете ги. Но ми се струва, че ще стигнем до едно място. Така с филистинците са, палестинците са оправени. Последното пророческо съзнание, това е относно разрушаването на Йерусалим, това, което Исус имаше в себе си. Пророческото разбиране. Какво стана с Йерусалим? Стана ли всичко, което Исус каза за Йерусалим? Стана. Беше ли разрушен? Беше ли съборен? Беше ли обграден от армия? Светилището беше ли осквернено? Предсказа ли трудно време за всички? Имайте предвид, две възстания са дигали евреите след това, за да върнат нещата обратно. Нека си да върнат колелото. Даже при второто възстание, дори за кратко време са успели, даже са успели да си напечатат пари, да си секат монети. Обаче, за кратко, всичко за много. Вижте, волята на Бога е неоспорима, непреодолима и непобедима. Ако Бог е казал, че това ще стане, то ще стане. Всички други, може би, да, евреите, самите евреи са вярвали, че ще се оправят. Не, не, обаче не. Били са тотално разпръснати. Вижте, на някои хора им харесва да живеят сякаш да пука на това, което Бог казва. Обаче, кой може да противостои на Божията дума? Ако Бог е казал нещо, той ще го направи според вас. Единствените неща, казани, но не направени, не са неща, които просто Бог е казал, но нещо се е опряло на среща. А пророчества, в които Бог е поставил условия, ако следваш Господа, слушаш гласа му така, ще стане това. Обаче, ако обърнеш гръб, не се покоряваш, живееш и се покланяш на други богове, ще стане това. Но има пророчества, които са безусловни. Каквото е казал Бог, ще стане. Така че правете разлика между пророчества, които са условни, има условия, правете разлика между с пророчества, които бързат да бъдат изпълнени. И нищо не може да промени този факт.
условните пророчества по-често касаят нас самите, живота ни. Докато безусловните касаят неща, които касаят цялото човечество. Те са непроменими. Както казва Исус, земята и небето ще преминат, но моите думи няма да преминат. Бог да благослови свидетелства и нужди.